Какво стана? Хубаво ли е при мама? Чакай, имаш гурелче. Чакай, имаш гурелче. Оха. Оха. Хапна ли си ти днеска рибка? Рибка хапна ли си? Да, рибка. Няма повече. Няма. Има само за тати. Ти вече яде. Чуваш ли? Много си нахална. Виж главата ти каква е малка, виж тялото. Грамадно. Това е, защото много ти позволяваме. Много. Ушенце. Какво, фанате срам от камерата ли? О, не, мама, срамежливото момиче. Мале, добре, хайде, няма да те снимам. Няма. Не снимам вече, не снимам. Много си срамежлива, бе. Ама много си срамежлива. Мале, колко си послушна, като включа камерата.